Добре дошли в канала на Life Store. Днес с вас ще приготвим една чудесна и ароматна веган мусака. Тя се приготвя изключително лесно и е перфектна за всекидневието или за празниците. Започваме с веган каймата, която изсипваме в подходяща купа и заливаме с вряща вода. Разбъркваме с лъжицата и оставяме за 5 минутки. След това върху тиган поставяме от зехтин, аз използвам този на Big Nature, и поставяме 2 глави нарязан червен лук, може и обикновен лук. Запичаме заедно и след това прехвърляме и каймата, която вече е готова. Към тях добавяме нарязан домат, доматена паста или може да добавите консервирани домати. И също така към тях аз добавям люта шарена сол и смес от различни подправки. Разбъркваме всичко заедно и оставяме за около 5 минутки на тигана. Можем да добавим вода, за да се комбинира всичко заедно, ако не е достатъчна от доматите. След това в една подходяща тава прихвърляме предварително сварени картофи, разпределяме ги, поставяме част от каймата, разбъркваме всичко заедно, хубаво ги утрамбоваме след това и поставяме останалата част от каймата отгоре и я разпределяме отново. Сега трябва да направим и нашата заливка, като използваме веган кисело мляко и веган яйца на Орган. Разбъркваме заедно и заливаме отгоре върху нашата мусака. И остана да поръсим с доста от веган кашкавала на Violife. Сега отправяме да се запече за около половин час и така вече сме готови с невероятно вкусна, ароматна, веган и безглутенова мусака, която е подходяща за всеки един ден от вашето ежедневие. Бъдете здрави и сити с Life Store!